Масово хората днес карат бъдещето си на лизинг. Кола на лизинг, жилище на кредит, телефон на изплащане, почивка платена с пари, които още не са изкарани. Проблемът не е, че човек иска да живее по-добре. Проблемът е, когато днешният му стандарт започне да изяжда утрешната му свобода. Защото всяка вноска за следващите 5, 10 или 20 години е част от бъдещия ти доход, която вече е похарчена. Тези пари няма да можеш да инвестираш, няма да може да ги използваш за своето развитие. Няма да може да си купиш време, ако ти се наложи да смениш работата, дори професията. А точно това става все по-важно. Живеем в свят, който се променя по-бързо от всякога. Професия, която днес изглежда сигурна, след няколко години може да носи много по-малка стойност. Умение, което днес се плаща отлично, утре може да бъде напълно автоматизирано. Преди хората се страхуваха дали ще си намерят работа. Днес по-важният въпрос е: ще продължавам ли да бъда ценен и утре? И точно в този свят много хора живеят с мисленето: живей днес, защото може да няма утре. След 10 години я камилата, я камиларият. Само че 10 години минават, после ставаш на 40, на 50, на 60 и тогава вече не разговаряш с мечтите си. Разговаряш с решенията, които си взимал през последните 20 или 30 години. Младостта създава опасна илюзия, че времето и енергията са безкрайни. На 25 можеш да работиш по 12 часа, можеш да смениш посоката, можеш да започнеш от начало, но на 50 всяка грешка тежи повече. И точно за това ме впечатляват млади хора с доход 1500-2000 евро, които карат автомобили за по 50. Не защото нямат право да си купат хубава кола, а защото трябва да си зададат въпроса: колко години от живота ми струва тя. Ако изкарваш 2000, за 5 години ще изкараш 120. После добави автомобила, лихвата, каското, обслужването, гумите, ремонтите, горивото, обезценяването. Много лесно се оказва, че близо 50% от 5 години труд са отишли в една вещ, която през цялото време губи стойност. После добави жилището, купено на максимума, който банката позволява, добави обзавеждането, почивките, всички останали вноски, които плащаш. Ужас. И човек може да изглежда все по-богат, докато всъщност става все по-зависим. Това е един от големите парадокси на модерния живот. Можеш да караш скъп автомобил и да не можеш да си позволиш 6 месеца без доход. Можеш да живееш в прекрасно жилище и да си на една загубена работа разстояние от сериозен проблем. Можеш да имаш висок стандарт и никаква финансова свобода. Проблемът не е кредитът сам по себе си. Проблемът е, когато използваш бъдещия си доход, за да финансираш днешният си имидж. Защото тогава започваш да плащаш с най-ценния си ресурс – бъдещия си избор. А в света, към който вървим, изборът ще струва все повече. Възможността да спреш, да се преквалифицираш, да смениш работа, да започнеш бизнес, да изчакаш правилната възможност, да кажеш не. Да не приемеш първото предложение, само защото след 5 дни имаш 3 вноски. Това е финансовата свобода. Не да изглеждаш богат на 25, а да не бъдеш отчаян на 50, на 60. Защото бъдещата бедност няма да бъде само липса на пари. Ще бъде липса на време, липса на енергия, липса на избор. И най-опасното е, че младостта скрива последствията. На 25 всичко изглежда поправимо. На 50-60 вече разбираш колко струва всяко решение. Затова истинският въпрос не е: мога ли да си позволя тази месечна вноска? Ами какво няма да мога да направя през следващите години, защото я плащам днес? Защото бъдещето идва и ако не го изграждаш много лесно, можеш да се окажеш в ситуация, в която просто продължаваш да го изплащаш.